Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е Иван Костов, премиер на България 97-2001. Ще коментираме какво се случва в държавата, разбира се, в контекста на изявление, направено от финансовия министър Росица Велкова вчера и продължаващи нейни интервюта в днешния ден. Здравейте, господин Костов. Здравейте. Благодаря ви, че сте тук. Моля. Това, което аз чух и доста ме притесни в изявлението на финансовия министър от вчера, са едни скелети от гардероба, които ме върнаха в 90-те години. МВФ и заеми от МВФ. Чух промяна на курса на лева спрямо еврото. Чух други такива страшни неща, свързани с фалит на държава. Бойко Борисов ли? Росица Велкова. А преди това от Бойко Борисов. Добре, какво казвате вие в момента? Нека не влизаме в предизборен разговор. Не. Но аз самия имах нужда да чуя от човек като вас. Да. И има ли заплаха в това сценарий или какво е? Българска народна банка, ако караме подред, отговори много категорично на влизането в нейната територия, а именно в прогнозата, че е възможно курса на българския лев спрямо еврото да се промени. Това изобщо не е в пространството, което контролира Министерството на финансите, и то няма как да се изказва по този въпрос. Да, ама е в политическото пространство. В политическото пространство. Вие сам казахте, че искате да изчистим политическия доколкото е възможно компонент. Доколкото след е възможно. Това, за да се стигне до програма с Международния валутен фонд, няколко експерта казаха вече, необходимо е страната да изпадне в неплатежоспособност, да не е в състояние да взема от пазара, да не може да пласира държавни ценни книги, което е, ако знаете ли, това прилича на оценка на рискове, но направено от много некомпетентен човек, защото това събития, които имат вероятност да се случат, но тя е 0,2% или 0,3%. В най-близка перспектива почти чиста 0, а в няколко години може би малко по-близо до 1%. Сега, така че това е, което мога да кажа, но от друга страна има много по-дълбока основа, върху която се надгражда това изявление. Тази основа аз виждам, аз правя опит да вляза в обувките на министъра на финансите. А впрочем, да кажа нещо, което споделям. Този стил въобще не е стил на Министерството на финансите. Аз не вярвам някой от старшите експерти там, от шефовете на дирекции, да е написал тези редове в този доклад. Тя от ваше време ли е в Министерството, госпожа Велкова? Тя дойде след това. Малко след това, да. Но не вярвам някой да напише такива изречения. Добре, защо излиза финансов? Това са изречения, които са вкарани с политически контекст. Защо да затворим, ако искате, политическата тема? Да разсъждаваме само. Те нещата са преплетени. Да, преплетени. Няма как напълно да я изключим. Добре, добре. Излиза финансов министър и казва, държавата е пред фалит, ще се промени курса на лева с еврото и ще трябва да просим пари от МВФ. Да, аз казах какъв е вероятността това да се случи. Казахте по-малко от 1%. По-малко от 1%, да. И то в по-далечна перспектива, в съвсем близка перспектива, т.е. след над 2 години това е невъзможно. Знаете ли мен лично, кое ме притеснява, че това нещо прилича на вадене на стари скелети от гардероба, за да събуди спомени на хора като мен, които сме живяли това време, когато долар стигна 3000 лева, когато вие трябваше да правите валутен борд, да стабилизирате нещата и така. Това плашило се вади, за да бъдат стреснати хората от еврозоната. Е ли това някакъв сценарий България да бъде отклонена, да бъде държана в някаква сива зона, не, такава буферна? Не, по-скоро е друг страх. Смятате, че не е така? Мисля, че много по-скоро
сериозно е да разсъждаваме върху други страхове на Министерството на финансите, които имат реална основа. Например, ако разсъждаваме както разсъждават те, те казват така, при тези политики, които в момента са заложени, примерно обвързването на минималната работна заплата, обещанието за увеличаването на пенсиите и така нататък, и при тази ситуация се очертава невъзможност да се влезе в дефицит в рамките на 3%. Дефицита вероятно ще остане някъде около 6% и половина или 11 милиарда лева. Тоест, те казват при тези политики 11 милиарда лева. Дадено идва едно народно събрание, което ще работи, да речем, ако работи 2 месеца. Какво прави едно народно събрание, което има кратък хоризонт от време? Видяхме какво направи 48-то обикновено народно събрание. Изблик, разгулен популизъм. Видяхте го през очите си. Аз видях и в последното народно събрание ни хора, които казаха, за нас е много важно да влезем в еврозоната, и когато дойде време да се гласуват законите, тя ги нямаше в парламента. Да, и в това, и едновременно с това направиха тези пробиви в фиска, създавайки допълнителни, нееластични, т.е. незаменими и не можеш ти да бъдат върнати назад бюджетни разходи, които ни пращат на дефицит от 6 милиарда, от 6% и половина. Сега, ако това народно събрание, 49-тото, което ще дойде, е с кратък период от време, Министерството на финансите вероятно разсъждава така. Аз опитвам да влеза в техните, нали, в техното мислене. Те казват така, тези ще направят същите бели. Но ако направят същите бели, като 48-то народно събрание, тогава дефицита ще отиде над 6% и 9%. Той може да достигне и 12 и 13 милиарда. Такъв дефицит вече става, нали, това, което вие казвате за еврозоната, тя става невъзможна. Между другото, всякакви приказки за еврозоната на мене ми звучат много кухо. Защо? Защото няма мярка, с която тази инфлация да стигне до нивата, които са приемливи за влизане в еврозоната. Няма как да стане това в кратък период от време. И такъв дефицит, такива разходи, каквито са заложени в бюджета, няма как лесно да влязат в 3% и да няма свръхдефицит. И да няма процедура. На мен ми се струва, че тук въпрос е политически и геополитически повече, отколкото нещата да се свеждат до технически критерии. Защото Хърватия пак са инфлация, ама влезе. Да, ние сме отвън. Тук нещата опират за мен до политика, до геополитика и до доверие. Причината, поради която ни държат извън Шенген, да кажем, въпреки че сме изпълнили така наречените технически критерии. Разсъждавате много. Казахме да не говорим политически, но разсъждавате по-скоро политически. Това е и вярно. И същевременно с това в Европейската комисия и особено в Европейската централна банка нарушаването на два критерия, този за дефицита и този за инфлацията, прави невъзможно влизането. Прави невъзможно влизането на България в еврозоната в годините, в които това ще бъде отчитано. Нека да го кажем направо. Това не може да стане с еднократни мерки. Това не може да се случи. Нека да сме наясно. Никакви отстъпки не може да се чакат от Европейския съюз на базата на геополитически съображения. От тази гледна точка на България е необходимо много сериозни системни политики, структурни политики, които да изведат на хоризонта на ниска инфлация и на консолидиран бюджет. Това не е проста работа, това иска време, иска много компетентни хора, не иска такива пушаци, които се хвърлят на сцената, за които в началото коментирахме. Искат много упорита работа, която аз се боя, че няма кой да свърши. Две неща чувам от вас в момента. Първото е, че няма нужда да търсим конспиративни теории в това, за което говорим. Второто, което чувам, е, че вие много-много не вярвате, че ще има редовно правителство, което да изкара повече от 2-3 месеца след поредните избори. Не, каквото и да има, ако стоиме на позициите на защита на това държавата да не отиде към много голям свръхдефицит
и на процедура тежка наказателна, трябва да разсъждаваме, очаквайки риск от допълнителни пробиви. И този риск от допълнителни пробиви и увеличаване на бюджетните разходи трябва да бъде превантивно, трябва да бъде предотвратен предварително. Тоест, трябва да бъде казано на политиците, че ако опитат да направят това, което направиха в 48-то Народно събрание и в 49-то, просто ще нанесат тежки поражения на страната. От друга страна, забележете следното. Пак говорим на финансовата плоскост. Това изявление на министъра на финансите нанася само по себе си тежък удар върху позициите на България на международните финансови пазари. А как не, когато финансов министър каже такова нещо, то отеква? Отекна, то отекна вече. Инвеститорите ще гледат с много по-голямо подозрение върху емисии на български държавни ценни книги и може би процента им ще тръгне нагоре, само заради едни такива крайно, крайно непредпазливи или политически изказвания на министъра на финансите. Това едва ли отчитала госпожа Велкова. Сигурен съм, че не го отчита. Сигурен съм, че това, което казах, това не може да е написано от експерти от Министерството на финансите. Та точка 4 и точка 6 от доклада. Това няма как да са написани от специалисти. Тези приказки са включени в доклада от политик. Кой е политика? Ваша задача да разберете кой е. Да. Добре, как виждате държавата? На къде се движим? Говоря в контекста на война, много близо до нас, Украина. Говоря в контекста на сблъсък на проруски лобита в България и други. Да. Пак ме тикате към политиката. Нека да погледнем това, което е най-острия проблем в страната. Кой е? Инфлацията. Инфлацията е това, от което хората страдат. Аз вече направих няколко изказвания по този въпрос. Искам да ги допълна. Исках да приготвя едни графики, за да видите за какво става въпрос. Но така е, изненадахте ме сутринта и не можах да се справя. Аз благодаря кои за бързата реакция. Кои са факторите, които възбудиха силно инфлацията, говоря в България? Това са цената на природния газ, цената на електроенергията, свързана с цената на природния газ, защото там корелацията е изключително висока между цените на европейските борси на природния газ и на електроенергията. Трябва да знаете, тя е над 95%. Корелацията и цената на петрола, суровия петрол и петролните деривати. Съчетани с зърнената криза, която вдигна цената на пшеницата, която е основна, която задава нивото на цените на храните. Сега, нека да погледнем какво става година след войната. Цената на електроенергията на европейските борси и в България в вчерашния ден е по-ниска, отколкото в 2001 година с 4%. По-ниска. Цената на природния газ е на същите нива от последните 5 години. Цената на петрола, на суровия петрол, не този, който ние внасяме или внасяхме доскоро на Уралс, е на нивата, които са си съвършено нормални. Това е 80 долара, 80 и нещо долара на барел. Уралс пада днеска на 48 долара за барел. Беше около 50. Това е което е калкулирала Лукойл Нефтохим би трябвало да е калкулирала. Сега какво е калкулирала? Да не говорим, че Европа сложи таван 60 долара, или колко беше? 60 това, на Уралс. Тоест, импулса, между другото, видя се, че и цената на пшеницата отива надолу. Вероятно наблюдавате и знаете каква е динамиката и там. Тоест, импулса е бил еднократен. Да не говорим, че намалиха и ДДС-то на хляба. Не? И импулса е еднократен. Това е ключово да се разбере. Еднократен импулс означава, че това не е огън, който гори под тенджерата с инфлацията. И това означава, че е бил запален и е прегорял. Защо тогава инфлацията за февруари е 16% на годишна база? Защо е такава? Значи, първо, аз изгледах едно интервю, изгледах доста интервюта. Значи, коментара, че
Инфлацията е била заложена предварително от политиката на ФЕД и на Европейската централна банка и през връзката с валутния борд е влязла в България, е основателна, защото, нека да подчертаем, дълги месеци и тримесечия Европейската централна банка се бореше с дефлационни процеси. Нали спомняте си този период? Да. Но дали не прекалиха, се вижда днес. Прекалили са очевидно с пускането на пари в обращение. Буквално е смисъл, кратко го казвам, за да не навлизам в терминология. В този смисъл наистина много пари в обращение влязаха в Европейския съюз, повдигнаха нивата на европейските цени. Но не повдигнаха толкова силно цените в еврозоната. Повдигнаха цените в страните, които не са присъединени към еврозоната и към част от балтийските страни. Защо стана това? Специално в България, аз го казах в едно интервю, това стана след като беха пробити бюджетните разходи от Кирил Ананиев и след това от Асен Василев и бяха повдигнати, да, бяха раздавани пари на кълпак, бяха повишени доходите, пенсиите и така нататък. Който поиска, с изпреварващи темпове пред инфлацията. Впрочем, на всички, които твърдат, че това е начина да изпреварваме или да следваме инфлацията с доходите, това е начина да решим икономическите си проблеми. Аз напомням да разгледат внимателно политиката на Жан Виденовото правителство в 1994 и началото на 1995 година. Същата политика. Даваме пари, стимулираме потреблението и след това огромната разруха, защото тя е неминуема. Не искам да плаша никой, нали, че това е... ще се случи и сега, но тази политика, тя е пробвана на много места и никъде не е проработила. В този смисъл, пускането на допълнително потребителско търсене в страната доведе до увеличаване, и това го казах много отдавна, до увеличаване на потреблението на домакинствата с 4,7% миналата година. Не можеш да твърдиш, че инфлацията е изяла всички доходи, защото няма как да е скочило потреблението на домакинствата 4,7%, ако е изяла всичко. Трябва да се намалили. Какво е станало? Сега, четах разни статии, включително на господин Станчев, например, който казва, че е мираж битката с кризата. Да, наистина е мираж, защото има растеж в България. Битката с бедността, той казва, е мираж, но тук според мен точно не съм съгласен. Защо? Защото, ако се вгледаме внимателно в структурата на доходите, тези, които взимат ниски доходи и които пазаруват на малката потребителска кошница, те наистина бяха ощетени в този период. Останалите не. Останалите кои са? Всички, които са в производствената сфера и в икономиката. Там поради липсата на труд бяха принудени работодателите да вдигнат много сериозно заплатите. И средната пенсия също се вдигна изпреварващо и по този начин се обяснява това увеличаване на потреблението на домакинствата. Но тези слоеве с ниските доходи, пазаруващи от малката кошница, поради многото висока инфлация в малката кошница, тя е над 22%, те пострадаха. В този смисъл проблема е неравенството. Но неравенство не се бори с 24-25 стотинки на всеки, който си зарежда бензина. Не се бори с раздаване пари на кълпак на всички пенсионери по 70 лева. Не се бори с раздаване на пари на фирмите и така нататък. И натиск срещу хранителните вериги. И натиск срещу хранителните вериги. И измислени действия. Неравенството е много сериозна тема. Ако иска някой да го атакува, не може да го атакува с тези средства. Тези средства само го увеличават. В този смисъл питате ме какво виждам в икономиката. Виждам задълбочило се неравенство, което изисква да се правят сериозни политики, за да не отиде още по-надолу, защото наистина има една прослойка хора. А виждате ли в България някой, който, например, иска да махне валутния борд, без да сме влезли в еврозоната? Не знам. Не наблюдавам толкова внимателно политизм, но това е невъзможно. Нека да коментираме реалности. В Народното събрание да събере мнозинство, което да демонтира
В закона за Българската народна банка тези членове, които устройват валутния борд, е невъзможно. Така че не си струва това въобще да се коментира. Това, между другото, нека да го чуе и министъра на финансите, като говори тези приказки. Виждате ли риск България да бъде отклонена от европейския си път и европейското развитие? Да, виждам. Виждам и в последното интервю, когато преди два месеца или месец, аз казах, че тази геополитическа ситуация, за която вие говорите, войната, тези рискове за сигурността на страната, те веднага вземат първо място в политиката на всяка страна, която има разумно управление и интелигентно управление. Така стана в цяла Европа. Всички реагират по един и същ начин. Риска за нас е много голям. Нека да си го кажем. Риска е голям и защото ние сме в периферията на Европа. Ние не сме в Шенген, ние не сме в еврозоната. Ако нещо се откърти от Съюза или бъде изоставено на бурите на съдбата, това ще бъде периферията. Няма да бъде ядрото, нали така? И заради това от геополитически съображения единствената детерминанта, по която трябва да се движи България, е да влезе във вътрешния кръг, да влезе във вътрешния интеграционен кръг. Да влезе и в еврозоната, и в Шенген. А как? Иначе няма как. Това е въпросът за доверието. Просто да посрещнем сами тези рискове. Да. Как да повишим доверието към България според вас? Към днешна дата? Ами във всички случаи без такива изказвания, като това на министър Велкова. Аз съветвам президента Радев, ако мога изобщо да се поставя позицията на съветник, да я освободи и да замени с човек, който е много по-задържан в говоренето. И който се доверява на състава на Министерството на финансите и не прокарва такива политически фишеци, защото това бие по неговия авторитет. И то по страшен начин. Да. Добре, какво да кажем за финал на разговора? Какво да кажем? Оптимисти сте. В смисъл, на къде се движим, генерално погледно? Ами, вие искате да кажете, че съм оптимист. Ако искате, ще кажа, че съм оптимист. Не, искам да ми кажете истината. Как се чувствате? Оптимистично или напротив? Трудно е да бъде оптимист човек в такава ситуация. Трудно. Много трудно е да бъде оптимист. Много трудно е да не допуска една много сериозна тревога за... Не за себе си, нали? Говориме за общия интерес, говориме за общото благо, за състоянието на страната. Винаги, когато водим такъв разговор, говорим за децата си. За тях говорим. Да, защото, както казва Едмън Бърк, ние сме взели днешното като назаем от децата си. Да. То е тяхно. Днешното е нашето. Днешно е тяхно. Утре. И е взето наистина назаем. В този смисъл на България е нужно много повече професионализъм. Аз проследих всички дебати преди да дойда във връзка с този скандал, защото това за мен е скандал. И виждам колко силно се политизира това нещо. За мен сферата на финансите не бива да се политизира. Там могат да се политизират само едно нещо – данъците. Данъчната система е, така да се каже, отражение на политическата воля. Тя казва на кого разчиташ, от кого взимаш парите и така нататък. В този смисъл съм напълно съгласен с Асен Василев, като каза, че не се събират в момента данъците. Не се събират, видно е. Не може да имаш такава инфлация и да събереш толкова малко, да събереш по-малко данък добавена стойност. Това е очевидно невъзможно. От друга страна, не можеш да водиш такава политика. И аз искам да кажа накрая, че нивото на моето разочарование ще ме кара да наблюдавам много внимателно поведението на политическата формация, за която ще гласувам. Ако те не изпълнат задължението си да вкарат бюджетния дефицит в рамките на 3%,
аз няма да гласувам повече за тях. Добре. Благодаря и много за анализа, който направихте. Пазете се, бъдете здрав. Благодаря ви, че ми гостувахте. Благодаря. Иван Костов в студиото на Светът е бизнес. Дано да сме ви били интересни. Това беше всичко от мен за тази вечер. Вие останете с програмата на Bloomberg TV България.